Добър ден. Госпожа Танче Петрова. Благодаря. Добър ден. Скенерчето дали ви се поправи? Не. Лошо. Да дойде... Ужас. Вие за снимки. Да. Аз му казах на Саш, просто не е дошла специалистката и тук нищо не мога да направя. Ужасно, аз да ви дам имейла, поне по имейл да ми ги пратите после. Значи няма проблем. Да, аз и сега ще ти запиша имейла, приготвила съм ги напратя. Сега ще видя, ако имам картичка с мен да ви дам. Ако го запишем, няма проблем. Да, Тоня, ето вие това са техника бяхте, да. Добре, ще ги пратя, няма никакъв Да ви се майсторчета. Да, но просто да я чакам. Иначе не ще дойдете. Не трябва да дойде. Чакаме. Знаете ли колко хора чакат? Знам, сигурно съм в това. Те важни са тези, да? Ами те са тук на деца на негативи. Не. Исках да погледна къщата, пак си пусти на Ваша къща ли? Да, надявам ми е била и поне ще женил 15 пъти, а там ми е аптеката, ето тук ми е това. Тя няма точно, не е тази. Няма значение, те са на няколко... Тук са изкарала съм. Да, аз няколко изкарах и всички чакат. Чакам. И аз чакам с апарата да снимам сега как изглежда, нали, да си ги закача в аптеката. В момента, в който дойде, ще ги направя просто. Няма проблем, нали, по имейла да ми. Никакъв проблем няма. Няма да такова хубава разделителна. Да, вие няма да ги правите много големи предполагам. 30 на 40 не повече. Да, 20 години ми аптека да съм накатила от Стара София и всякакви други има неща. Даже и Торгени пълно. Вика върви при шефката. Викаме, какво шефката ми ще да поправи. Тя шефката се обади, да. Не, до това. И аз чакам, има и други. Да, той понеже му звъня, викам по-добре с вас да дойда се разбира. Няма проблем, ще ви ги пратя, разбира се, без проблем. Аз даже ми на диск да ви ги кача. Нищо да на диска, нищо и на диска и на имейла. Много ли ще? Няма проблем. Не знам, ще ви ги направя, но просто чакам. Ето, вашия хубав сигурно, що ме с негативи скенера. Сравнително е добър, не от най-професионалните, но е добър, бъде. Защото аз той е такъв обикновейки взехме. Аз съм обикновен фармацевт, с хоби. И он ден случайно попадам, а тук принципно имате ли на въздушни снимки в София? Трябва да си също пак да видим, как има нещо. Значи при мен всичко на номера. Защото купих и 3 уникални снимки от един антиквар и качих във Фейсбук и всички. А дадох едната да се ламинирата. И я съсипах само това места останаха такива, дето. Иначе бели стена пинцата цял ден и всичките. Ама дай ни на по-хубав стяна. Викам, че си гледате работа. Първо да искате да си взимете своя вълга. Знак, аз съм дала луди пари за тях. Има ли много хора да така искат или? Не, за сега. Но специалите викате. Има. Всеки си... Вот номера. Като се гледа в децата, човек трябвало да има хоби за милитарка. Ние сме ги отгледали и сме с хоби за това. Навънка. Ами аз и до утре да я дърпам. Ами добре, благодаря. Ще чакам включване там и телефона ми има, разбирате ме. Чакаме, знаем, разучихме всичко. Добре. Сега 3 години, той се женил, развеждал, имал папа, имал чудесия. И накрая той на Стара София Виктор вика, защо не видиш музея? Аз след аз носи един албум, аз специално на доктор Кирова да подаря за... Попита какво съм намирала за Сабъл Маяковски, ама лично ще го предам, да се видим. Добре. Да. Ще отида в мазето иначе, да. Добре.